За да разгледате, добавяте или редактирате категориите на вашите обучения, отидете на управление на курсове и изберете категории. Това ще ви доведе до меню, където ще имате списък с вече наличните съществуващи категории във вашата система. Може да ги филтрирате, подреждате по име, да добавяте нова, но също така да ги размествате, да видите колко подкатегории има в съществуващата вече категория. Ето тук виждаме, че има подкатегория в една от тях, колко са на брой курсовете във всяка една от тях, дали са видими или не за потребителите, както и да редактирате имената, информацията, изображението за въпросната категория, дали да я прикачите към друга, да изберете фон и визуализацията на категориите в обучението. Също така може да изтриете или да добавите нова. По същия начин попълвате име, решавате дали да бъде подкатегория на вече съществуваща или не, описвате, качвате изображения, избирате останалите настройки и когато сте готови, запазвате. И тя вече ще бъде достъпна като категория в списъка и ще може да включвате обучения и курсове в нея.